Magnum, nov sezon. Тази вечер в 21 по нова. Знаете ли, че може да имате здрави бъбреци? Нефро от Уринал с двойния си ефект допринася за защита от свободните радикали и естественото изчистване на бъбреците. За здрави и чисти бъбреци. Нефро от Уринал. Най-желаните продукти от TV реклами за твоето здраве. Вкусни моменти и щастие на едно място в магазините на TV Бутик в София, Пловдив, Варна и Бургас. Ела и избери! Комплексът от мощни активни съставки на Фенаксон спомага да се изправите сега и да подкрепите нервната система за напред. Фенаксон. Отново изправени. Здравейте, приятели! Аз съм Марги Хранова. Винаги съм казвала, че професията ми дава много, но ми отнема от времето ми, което искам да отделя на семейството си. Станала съм изключително гъвкава, но животът ми предлага ежедневно нови ситуации. Е, добре, аз бях станала гъвкава, но не мога да кажа същото и за моите стави. В един момент, с напредването на възрастта, не можех да бъда толкова активна. С Хеликс Оригинал усетих ставите си по-еластични, гъвкави и подвижни. Чувствам комфорт в движенията си. Жизнена и подвижна съм. Една малка капсула дневно, а толкова мощна подкрепа. Правилната подкрепа за моите стави. Хеликс Оригинал е моята ежедневна грижа за здрави стави. С лидията продукти Хеликс ще осигурите на тялото си мощна комбинирана формула от натурални съставки, действащи заедно за здравето на вашите стави. Присъединете се към хилядите доволни клиенти от цяла България. Хеликс Оригинал. Доказано качество, за да сте номер едно. Поръчайте вашата правилна интензивна грижа за здрави стави от цялото семейство продукти с марка Хеликс. Новият Хеликс Оригинал. Хранителна добавка с оклюв на прах, куркума, бусвели и витамин С за здрави стави. Сега е на достъпната цена от 39,90. 30 капсули за едномесечен прием на достъпната цена от 39,90. Но това не е всичко, тъй като искаме всички вие да имате възможността да се убедите в ефективността на новия Хеликс Оригинал. Сега ви предлагаме спестяващ комплект за здрави стави. Имате възможността да поръчате втори брой с 20 лева отстъпка. Изберете най-удобния за вас начин да получите вашата грижа за здрави стави. Бърза и лесна поръчка на телефон 02-437-2277 с няколко клика на нашия уебсайт tvbutik.bg или го купете от магазините ни Телестар и TV Бутик в София, Пловдив, Варна и Бургас. Чуйте вашите стави. Проензи Рапид спомага за поддържане на кости, ставни връзки, сухожилия, подвижност. Вземете промоопаковка Проензи Рапид 120 таблетки с 60 таблетки подарък. Пълен двумесечен курс. Проензи Рапид. Препоръчва се при увеличено натоварване на носещите стави. Сгрижа за най-малките. Ела от понеделник в Лидъл и вземи 3 броя бебешки панталони за момичета или момчета за 14,99 и 5 броя бебешки бодита за момичета или момчета за 22,99. А през септември спечели един от 500 лаптопа с Лидъл Плюс. Сидни Уайт. Събота от 13 часа по нова. Възможно ли е всяка седмица 8 от топ звездите на България да купонясват, за да забавляват вас, себе си и мен? Мищом питам, значи... Лудата стая, голямото платене, таратанци, палявата бисквитка, усмивката на зъболекаря и още над 100 купонджийски игри. Защото с Рачков всичко е възможно. Ева... Ще е голяма излагация, да знаете. От 10 септември по нова. Не знам от какво се криеш, от какво се страхуваш. И не ме интересува.